На 20 юли се навършиха точно 1230 години от разгрома на войските на Константин VI от хан Кардам. Титаничният сблъсък е бил северно от крепостта Маркели, на 7 км и половина от днешен Карнобат. В древността това място е било изключително важно в политическия живот на Балканите. Тук са се сключвали мирни договори, била е отправна точка за войски, поемащи в поход, обособило се е като епископски център. От 25 юли тази година с решение на Общинския съвет община Карнобат официално ще стопани в средновековната крепост. Преди много години, може би 12-13, тие около 320 декара се водиха друг вид земеделска земя. А всъщност там е крепостта Маркели. По закон крепостите и историческите ценности са изключителна държавна собственост. Ние спечелихме европейски проект за реконструкция, реставрация, консервация на част от крепостта. След спечелването на проекта, за да можем да реализираме проекта, трябваше да предоставим този терен на държавата. Подарихме го и те ни го върнаха обратно за стопанисване, за да можем да реализираме проекта, да направим интервенция. След стопанисването дойдоха и другите ангажименти за опазването на крепостта, за нейната поддръжка. Първият договор изтече, сега всъщност подписваме втори договор за следващите 10 години със същите задачи, да я пазим, да я стопанисваме евентуално за нови археологически интервенции. За финансиране на разкопките в района на крепостта Маркели се търсят алтернативни източници през европейски проекти, които обаче все още ги няма. Все още не е гласуван планът за възстановяване и развитие, не са ясни новите оперативни програми, за да може общината да разработи конкретен проект. Проблем, който стои пред археологическите обекти в цялата страна. А тук тепърва има много работа, за да може Маркели да се покаже в целия и блясък, за което са нужни и много финансови средства.